Гледам отгоре коля, ако пикна през прозореца. Един, един на планината, отдясно на мен. Е там. Виж го на мапа, виж. Това не му беше лоу, но... Oh my fucking god. Oh yo. Fuck Yo. yeah! Десно, точно за този мап си мислех, този за точно, точно мап, нали. Искам само да кажа, тези 100% момиче, момче, момчето е гей, са просто много добри приятели, буквално аз това го виждам. Това не са двойка момче и момиче, бетвам. Няма как да съм. Бизи гранит. О, картечнича, направо. Нас дропна хемка при мен. Направя, направя 5 кило. Повярва си. Ще ги направим днеска. Мечти. 4-6 има. Верно. Кое нещо интересно? Има човек пред мен. А? Тук има още един ход за надолу. Чакай, давай кол. Пред нас, пред къщата има хора. Да, да и това казвам, пред нас има хора. Пред къщата има хора. Коле, тука, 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 мога идеме. Да ги бакнеме. Можем. Можем, можем. Това е дълъг коридор. Давай. Hello there. То... Те са се качили върху самите стени. Аха, аха, той с помпа играе. Secret key. Ха-ха. Давайте. That the place? Да, yeah, that's the place. Literally that's the place. Айде! Взимам бакпак аз. То си не поверили да взема. That's cool! Аз... Oh, I don't guys. Have what to take. А, взимам скоп шестица. И адреналин и енергия. Момчета! Дари! Damn! Ей, ма там локация е год, бе, брат. Тук много неща има. А, yes. А, yes, да. Трябва ще стана да видя макар. Сега първите еними, които видим, ще почнат да спамят с всички възможности. Да, трябваше ли да си отворите устата? При мен е енемита. За вратата, спряга, спряга, спряга. Гайс, помощ. Виждам ви. Виждате ли? Да. О, видяха ма. На колата, на колата. Failure! You're still a failure! Failure! I can smell the failure! Оцели го един. Еми, през джам, през джам. Идват към нас. Е, да! Да! Те инстант ме сварят, ама инстант. Ама инстант! You're my son.
Oh, shit. Майка ти мръшава. Браво, бе! Оу! Я направо ще... А, направо съм 2 кило предната игра, не един, бе. Имам да ревайв на тиммейт. Бейби! Хибе! Ей, педерас! Че дуела, баш дуела. Какво гледам в момента? Мост. Какво гледам в момента? Дари, мост нормал. Избил и дари. Дари, мост нормал аниме файт. Къд свършите ми се бъдет? Аз... А, умираш, умираш. Бибити бо, бити бо. Гайз, човек. Човек, човек, човек. Имам оръжие. Бръч, има оръжие. Той къде отиде? Траш нещо. Аз фейна. Нагоре на Таша, горе на Таша, спам, бай, помощ, бързо, бързо, някой ще ма да уби. Помощ. Къде с бързо на втория етаж е? Дигнете ма, дигнете ма. Някой да ма дига от вас. Дигам те, дигам те. Ох, качих се горе и ми ще кликнал с помпа. Да, и аз бях тук, що горе в къщата. Той е сникнал. Как? Знам. Взимай, Дари. Дари, имаш ли хилинг? Имам, да. Гледам отгоре, Коля, ако пикна през прозореца. Един, един, на планината, десно на мен. Е там. Виж го на мапа, виж. Ей, йо, what the fuck? Един до мене, фърли нищо. Придарък съм много смек. Има, може ли къде да дойдеш? А ти са двама младиш на това. Ех, ей, че ма е добър ще. Аз не виждам. Брат, аз след няколко години няма да имам време за игри, тече. Моето от 2020. Моето от... А, чак, изкарам я към! О, стрелят ме от някъде. Дай ми статус на втория, печага. А в още един. Къде? От другата страна на пътя. Не го виждам. О, мене отзади някъде, някъде отзади ме стрелят. Дари, бегай. Добре, бе, няма ли един ред дот? На малко, на малко, на малко, трябва да го рушна. Гайс, къща, къща, тук, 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 втори етаж. Един свален. При вас, долу, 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 на пъти от ляво, Коля. На пъти от ляво. I'm what? What? He's downstairs. А, ръщна хама, ръщна хама. Коле, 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 пърсо, пърсо. А, има отвънка, отвънка на улицата един на втория етаж на къщата. Не, не, махни се от тук. Виждат ме от тук. Да, да, да. Бързо, бързо, Крис. Има един на... Че, къде сме? Мокни, мокни, мокни само. Имаш ли хилинг, Дар? Да, не. Сега ще ти в дропта мисля, че трябва поне един first aid. Имам бандажки, ети. Заповядай, Дари. Дари, приготви се да идваш. Ага.
Приготви се. Приготви се. Давай, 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 давай. По-дали ще не можа да спреш. Извинявай, не очаквах така да спре. Коле, давай към зона, давай към зона право. Пукам им гумите. Добре. Спукаха ти гумите ли? Не, пукам им гумите. А, добре, давай. Имаше кола в града. Ама не успях да спукам задна гума, само предна успях, така че ходи. Ти нас стрелят така? На майната си, от града. Чак от там и са толкова близо, буквално фитват колата отзад. Ага. В този път е много гаден за Макона. Това си шифта задържал ли си го? Да. Охо. Ма давай. Ма давай, задържа съм бе. Дари, хилвай са колко можеш. Или да спрем ли по-добре да скачиш при колето? Оно ще предпочитам. Кога въобще не съм безопасен. Давай, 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 давай. Мин, we could technically use... Айде. Майко, бие поста, човек. Бие поста. А те те изстрелят даже. Мали, премазен. Гай, скътват от дясно, до дясно на ваше бъде. Ще ни почнат по нас. Ага. Спряха. А не, ще минат отстрани. От дясно на мене са, гайс. Колата последен. Има още една, там хора. Колата е, гайс, последни излезе. А така. Хедшотнах един. Дари, имаш ли смолкове да дойдеш към мене? Дари, имаш ли смолкове да дойдеш? Да, имам. Добре, фърляй и давай, то зонът ще ни хване, ама нищо. По-добре от нищо, брат. Давай. Мато аз няма да имам нищо с което да си хилна, брат. Давай, а така, давай, хилви ни окрам. Не ми дава, ама... Аз нямам хилинг. Ти ще се пробва да надаунат. Мхм. Пак ме свалиха, by the way. Да, ридвам към тебе, да знаеш. Никакво дрон нямам. Давай. Дари, намери си хилинг, давай. Дари, тук имам много хилинг, да знаеш. Какво се случва тук, мане? Имам много хилинг тук. Ако само мога да взема и да си хилна. А така, майко, тук колко неща има, брат. Господи. Я штрафаю на кое-то с амагами. Давайте да се махаме, С коя парти май не спукали гумите на макуара, не знам. На всичко са спукали гумите, брат, по нас. Айде, ус. Дайте бъдито. Не знам. Макуара не е здрав? Гайс, хилваме и аз. И аз хилваме. Дари, Макуара не е здрав. Просто колето трябва по някакъв начин да се измъка. Влизите в Макуара, значи ти бягам. Давай. Тука. Качвай се. Браво, прибери се. Да,
Дам, аз се ноквам. Спукай гума, спукай гума. Жив съм, жив съм. What? А ние успяхме да им таковаме, че да им спукаме гумата. Мале, Крис, давай, давай. Малеко. Ма те докато карат между другото. Брат, ние дарите обаче видя как роплет. Роплет и шот да. С гроза, Крис, с гроза. А, ей, дари. Докато падам, ме нокнаха. Бягай зона ти, бягай зона, бягай зона. Чакай. А то е Пит. Чакай. А там, а там, а там. Дари 18 живи човека на тази малка зона. Как очакваш да оцелеем? Видя го. Мръсен, гарен, долен, мотан, дет ма дауна. Мамка ти маршала. Кръси, да не сме на нищо да не сме в момента. Знам да. Обичаме камъка, еба. Точно. АВМ, АВМ. Каджин! Долу в тропа. Домини, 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 Крис, домини има човек. Домини си, идам дари. Срещу мини. На дървото. Хвърля ми граната. Бягай, а така. Качи се на камъка, качи се на камъка отгоре. А те. Мама хора зад нас. Нищо ми няма тя. На там да идите ви. Вашата кожа. Ой, отсякъде, брат, отсякъде, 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 отсякъде. Дари смокни, смокни, смокни. С какво? Чакай. Джиджи. Чакай. Изяда ме. Не изядаха ме, изядаха. За теб, за теб, за теб. Джиджи, джиджи. И едното и другото за теб. А така, а така, а така. А така. Дари, прегледай ми трупа, имам неща, имам неща в трупа. Иди че трупа. Гледай по мапа, а така. Ага. Стой така. Взимай неща, взимай всичко, взимай всичко, взимай всичко. Какво се случва? Отляво, отляво за теб. Бяга, бяга, бяга. Браво, дай. Ляво, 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 ляво. Почивка! Няма, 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 нарело от ви снайпер. Нарело от ви снайпер, няма патрони, случай. Аз не косих. Зе снайпер, ама не зе патроните. Да! Де ба? Рело от ни снимката със сигурност, обаче. Умря, умря, пич. Сгън. Браво. Давай, едно в две, едно в две. Какво е едно? Дяваме едно дървото. И това дърво в дяваме. А така? Да, камъка, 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 камъка. Изключи връзна им. Аз много капа. Няма? Няма, няма. Аз съм за close range, чувствай. Не, не, можеш и long range с това. Семката. Видя го, видя го. Ма то са АВМ се вижда. Стой там. Те, виж, че няма оръжие. А така. Мръдни на дървото. Виж! Виж ли от дървото! Две в едно беше. Две в едно беше, да, да, да.